Най-големите пречки към изобилието не са парите, а вярванията, които носим. Днес ще открием кое е твоето най-силно негативно вярване и ще го заменим с вдъхновяващо. Стъпка 1. Признай си. Да, имам го. И съм готов да го трансформирам. Стъпка 2. Запиши 21 пъти позитивното вярване, с което го заменяш. В началото може да има съпротива, но към края усети лекотата. Този ритуал работи за всички ограничаващи вярване, не само за парите. В първия коментар очаквай да видиш списък с често срещани ограничаващи и вдъхновяващи вярвания, за да ти е по-лесно да трансформираш твоето. Кое е най-силното ти негативно вярване? Напиши в коментар: готов съм да го трансформирам. И знай, аз заслужавам изобилие. Ти също.